И така, здравейте хора, продължаваме сега с Rotate Airborne, нека да започва. Така както казах в миналия епизод, днес трябва да свършим първи сезон. Да видим какво ни остана. Само. Това е тази песта, с тази кола ще се пробвам, пък да видим какво ще стане. Изтървах нитото на мишето. Супер. Сега сме на четвърто място. Не, това вече не избежи. Този е първи, значи аз трябва да съм втори. Сега ще го изпреварим. Супер. Не го видях това нещо. Ако изпреварих по-късно. Нищо. Не важно да съм първи. Не, да ще кажа да се обръща. Това сигурно ще ми коса това състезанието. Елате. Трето място сме, не знам как съм изпреварил, но няма значение, ето го. Не можа да вземам завой. Добър, че издърнях. Отново съм тази, да видим кога. Това беше на коста. А, няма разправа. Първо. И двете допълнителни звезди. Добре, се представихме, да видим колко пръщи има две.
912. Добра сум. Сега да видим какво е стар. Така мисля, че му стана това. А, не е това. Взимам тази половина вилото, нищо не се изкусна. Това писта, която трябва да минем. Ето тази. И ще го мина пак с тази кола. Това ще се опитаме ли. Взимам бутилката. Но то е натисна бутила. Тук скачаме. Направо натисна. Ама не късно да почва грип. Нещо не е да видим още ето ви кой е. Ето ви втори. Който ми взвърхме вече. Това е това ще ви настроим. Сега ще видим бутилката на нищо. Качвам горе. На трето място на нищо, трето. Не знам какво стане. Регионът сами се изглъща. Не си още неща. Дайте да ми изглъщаме, когато ми го напирам и това. На трето място сме. Бяхме на трето място, което е втория. Както и първи. На трето място. Но не съм доволен от резултата, ще го рецепна.
като слабно нещо. Тъй се сядем все десно. Не се десно. Ето разплъква. Първо място. Последен път пробвам. Ако и този път не ставам, го ставам трето място. Другия не знам, че ротирва, че съм първи.
Рейхстаги. Ето го първо. И още неща. Този поне да го пътне. Ето е лапка. Сега сме първи. Тя да взем дитото на нищо. Няма да и... И малко изтрава с колко. Ето мястото, поне е първите ги да видим интересно. Сега сме готови. Тук скачваме горе. Знаете ли какво? Ще го ставам като място, ще го върши там, само да ги парите. Ползвам трето място. Сега видим колко пише на добре. Така е. Мисля, че за първи сезон за сега го свърши. Колко видим е 49. Сега да получим втори сезон. Да видим какво ще е... На коя песта ще отидем. Я, Алпс Класик. Първо е това. Не в тази кола, не да видя какво имам. Тази.
видим и с трудна пистон ще види. Обаче не съм доволен този резултат. Извинете. Направо уип. Ще го направя на нас. Това е друга писта. Нещо днес не ми върви. Yes, the road. 8500. Я да си я купя. Това е French Guiana на обратно. Ето това ще интересно.
Cariño. Μια δεν μπορώ να πιάσω. Μου κάτι πει στις ταινίες. Η ακουστά να βρε μη ζάουπιτε. Όχι, ναι. Θα οπιτού τσιφίνω ο δεύτερος επεισόδ. Στη γυμνά. Съжалявам, тази да паузирам видеото. Направо ще рестартирам пистата. И минавам на тази писта и в следващия епизод ще видим какво ще прави. Не особено добро начало на втори сезон, но все пак.
Съжалявам, отново тя ще паузира видеото, но този път ще го продължи, защото не се блъсна. Ще продължи нивото, да. За сега сме първи. Трябва много да внимаваме. И сега в куп. Хора направо го рестартира. Знам, че се поставам лошо в този епизод, но следващия епизод ще се оправя. Хора по 7 път. Не, по 7 път не трябва да го мина. Не ми писна. Едната бутилка се отгъна.
Направо и правим отново. Най-накрая бързо. Най-накрая. Сега ден колко пари ще ми даде. Охо, 1451. Супер. Хора, това беше за този епизод. Надявам се да ви е харесал. Коментирайте, оценявайте. Ако играх с каквото няма, уленете се и поздравя в експо станицата. В този епизод се не знам, че се представиха много зле, но както казаха преди малко, в следващия епизод ще го правя това. До скоро.